Боре, виж, виж каква ново калпаче си. Нов автомобил, зайко. Че хубав. Откъде го намери този автомобил? Автомобил? Всяка сутрин рано ставах, билки сбирах и продавах, и с парите от пазара този нов москвич карах. Ей, какво ще? Може ли да го пип? Лапичките. Чистите. А ти, ком вълчане, добър шофьор ли си? Как мислиш? Няма място тук за спор. Аз съм истински шофьор. Казва, че съм бил глупак, но познавам всеки пътен знак. Искаш ли да те повозя? Не. Уси бил юнак, а пък те е страх. Като те поразходи из гората, всички ще видят новото ти кълпаче. Като не иска, остави го, кумбалчани. Повози нас. Нас повози. Меча, рундовелка. Хайде, качвайте се. Ей, аз идвам с вас. Добре. Само леко затваряйте вратите. Ура! Документите, моля. Заповядай, Ешко. С коли напред-назад, кой къде ли не минава, а служител съм на кат, тука зарета внимава. Тука зарета внимава. Документите са вред. Да погледнем сега и в багажника. Момент, моля. А така, аптечката, пожарогасителя, инструментите, триъгълника. Всичко си имам, Ешко. Да не си употребил алкохол? О! Я ми дъхни. О, аз вече не пия. Да, така и трябва. Щом си станал шофьор, можете да продължите. На добър път! Пази се, Лисано! Видя ли какво щеше да стане? И какво щеше да стане? Какво? Да ме сгазиш с тази стара кола? Моля. Служи си очилата, москвиче, съвсем нов. Хващам се на бас, че не може да стигне до горичката на върха по този стръмен път. Така ли мислиш? Зайко? Защо? Кумбалчане! По-живо! Айде, Лисо, качвай се. Сега ще видиш стара ли ви е колата и какъв шофьор съм аз. Как ще да стигна чак до там? Пеша да ходя да обичам. Вълчане ли е глупав, знам. Ще ме откара там с москвича. На.
Какво си баеш, Лисо? Нищо, Вълчане. Казвам само, че е доста стръмничко. Стръмничко ли? Дръж се тогава. Сменям скоростта и... Еле, стигнахме. Ох, наистина стигнахме. Печелиш баса. А сега слизи от колата и тръгвай с мен. Къде? Къде? О, на кого ли е тази красива къща? На брат ми, Вълчане, на брат ми Лисан. Ето го и него. О, добре дошли, добре дошли. Хубаво си направила сестрица, че си довела и кум Вълчана. Заповядайте, заповядайте, вие сте последните ми гости. Какви гости? А трапезата сложена ли е? С какво ще ни гощаваш, братко? Каква трапеза, каква гощавка, нищо не разбирам. По случай новата ми къща, Вълчане. О, но аз не съм поканен. Е, сега те каня. Не за двама и за трима в къщата ми място има, на гощавка в моя чест, аз те каня днес. Не за двама и за трима в къщата ми място има, на гощавка в моя чест, аз те каня днес. И гощавката започна, и на здраве след на здраве, колко чашки пи на точно, кум Вълчан съвсем забрави. Най-накрая то се знае, забъртя му се главата и... Когато през гората в късния вечерен час връщаха се, в колата запя Вълчо с весел глас. Няма спор, няма спор, аз съм истински шофьор. Няма спор, няма спор, аз по кличе съм шофьор. Внимавай само къде караш, Вълчане! Не бой се, Лисо, гледай, как взимам за войчетата. А наляво, а надясно. А наляво, а надясно. Вълчане! Еге! Олене! Олене! Отиде ми кожуха! Отиде ми количката и кракът ми! Какво става тук? Виждам происшествие. Вълчан е виновен, Ешко Вълчан. Ето, написи. Гледи ми кожуха, целият е задран. Ох, жалко за новият москвич. Зайчета санитари, откарайте Вълчан в болницата. А ти, Лисано, върви да си кърпиш кожуха. Аз ще се погрижа за колата.